Арена Катерушка, тада се кача, монстера да играе с малките деца. Оле, това беше... Това го направих специално за мен. FBI, open up! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Roblox, където с монстъра ще играем Murder. Това е мини игра, в която един е убиец и с нож трябва да убие всички. Има един шериф, който е с пистолет и трябва да открие убийца и да го убие, като по този начин невинните печелят заедно с него. И абсолютно всички останали са невинни и просто трябва да се шляят по картата и да се крият. По принцип не е изобщо лесно, каквото и да се паднем. Ще разберете точно след мъничко, когато започнем официално с епизода. А вие, ако искате още на тази мини игра, струшете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, защото по този начин получавате известия, когато качвам видеа и няма да изпуснете нито едно. Може да използвате и промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG и да не забравите, че днес сме на живо в Facebook страницата, към която линк ще може да откриете долу в описанието. Може би ще започнем малко по-рано и с различна игра от ролплея и след това в 20:00 си започваме с ролплея до към 12 или 1, в зависимост от това колко от вас гледат. А сега ви пожелавам приятно гледане. Къде Мога да го отиваш? танцувам! Къде беше Шакарака, този проблем? шакарака, шакарака, дай! Си покатер. О, виж Това е ме. грешно. Нали? Чакай, чакай. Не. Така. Дай, да си го пуснем на first person, искаш ли? На first person на мишката се вижда, това ме дразни. Добре, дърпаш. А, верно. Еми, Така. по-добре, колкото цялото да си. Получаваме XP за survival. О, има бомбонки, събирай бомбонките. Чакай. Е, това е идеално Също място мисля. да се скрия. Маля, ако знаеш къде се скрих. И добре, като имам в момента май 8 бомба. А това са пари, това е валута в О! играта, с която можеш да си купуваш нещо. Това не е свързано с самата. С самото намиране на кралец. Ай, А, тук някой има много застреля нещо. черен! Някакъв Някой много застреля черен! нещо. Той е с Този пич пистолет! стреля на Радо. Аз съм с пистолет. Той аз съм с пистолет, ама... Този, Съм... значи, Васе, има един с червени панталони и с. Чакай. Събирам бомбонките. Да видим колко ще оцелем. Аз имам 12. Това какво е, работи ли? А се само ще ти кажа, че ме боцнаха и сега, понеже не слушаше, докато бях жив, какво говоря, сега ще умреш. Ау, ти умря ли с червено беше? Нямаш право да Няма ми казваш, умрял да си. ти кажа нищо, да, Аз съм в и да виждам. тревата. Аз съм Виждаш Чичко ли? Древичко. Никой не ме вижда. Така, 22 долара събрах вече. О, тук има жена. Стой малко. Това е някаква горяща бомбонка. Ти си Доста бомбонка Survival горящата. XP събрах. Айде бе! Мога ли да се завърта тук? Мога. Тук Как? май няма А, да ме чакай. види. Чакай, ще те спектейтвам. Ще го... А, окей, този е интересен. Чакай да те гледаме тебе. Колко са живите? Защото аз не мога да видя Не май. знам, аз гледам убиеца какво прави. Добре, да ти ги кажа ли и да не ти спойвам? Да не Не, ти нищо не ми предлагам. каза, нямаш право. Добре. А, само Да? ще ти кажа, че мисля, че и О, мога да убиеца си може. взема. Все само да ти кажа, май убиеца също може да се здобие с пистолет. Ама чакай! Той е убиец, нормално да може. Не, трябва да е само с нож, на другите игри е така. Това какво прави? О! А, не, може би, чакай, чакай, чакай. Просто има пистолет, не мога да го ползвам. Добре, добре. То всички имате. Това как се ползва сега? Аз си пуснах някакво животно, ама не знам как да го ползвам. А, ето го! Виж! Монстър! Има монстър до мен! Гледам. Виж! Има монстърче! Ай! О! И аз искам, и аз искам. Откъде го взе? Гърми се! Чакай, Чакай! откъде го взе? Чакай Ец. бе! Малко ще абюзвам търт пърсана. Та има А, жена. Васе, откъде го взе това? Стой, опитам се да оцелея! Ма не ми пука дали се Това ми е опиташ да фул! оцелее. Не мога да събера повече. Добре, има Аз ли искам. някакъв изход, за да се измъкна? Не трябва да го нацепите. Ай, тук има жертви! А, тук ме убиха точно мене. И аз слез долу, може да ми го на тялото. Може да има и пистолет. Стреля се. Няма Къде пистолет. си? Ей, то черния го Ай, видях! ето ме, Ето го ето ме. монстъра! Така. Ха! Тука се стреля някъде. Ма тази тиква ще вземе да ми издаде, бе. Ай, да, пистолет беше! Спечелихме! Найски. Да. Кефи ме как се размина, онзи с червените панталонки беше убиеца. Дай да ходим заедно.
Така, я да видим. Със 500 бомбонки и мога да се майдам нищо. Аз съм той, който търси! А, добре, Васе, чакай, ела. Къде си? Искам да оцелея. Стой! Къде си? В някаква кухня. Чакай, тук има много хора! Аз няма да съм тук. Ето, за теб съм, за теб съм! То черния ме притеснява. Извадих пистолета! Добре, чакай сега, чай сега. Отиди въгъл, отиди въгъл, да не те видят. Ела, монстър, ела, ела! Ела, ти трябва да слушаме, като има... А, бомбонг. О, виж па кола! Брат! Да, аз, мен ме е пусна тук. Ламбо! Супер утра фейк ламбо. Ламбо, ламбо! И аз се качи на него да снимаме клипа на... Галена и Фики, Ламбургини. Давай, танцувай! Почи да танцуваш! Чакай, има още. Това е махане. Ела да търсим убиеца. Добре. Чакай! Стрелни го този, стрелни го този. Как ще го стрелна, ти нормален ли си? Търси жертви. Са колко добре щеше да, ако можеше просто да те боцна. А, не. За жалост. Някой на ръга, някой. Къде? Червения мисля, че. Да, мръдни. Айде! Ауе! Бум! Направо! Па! Не мога тебе да те стрелна. Да, беше се опитал само. Ей, най-добрия детектив съм. Нищо, че той пред мене го закла. Този два пъти се пуска, този да не е ютубър и да не си е платил. Ми то, в принцип, да, ако си платиш, има по-голям шанс да си убиеш, както в Майнкрафт аз бях. Кво си? Какво съм според тебе? Невинен, аз съм невинен. Не, Васе, убиец такъв нагъл. Не, той... защо имам нож между друго? Ти имам нож на гърба. Сега ли го видя? О, да. Чак сега го видя, Васе. Не мога да го използвам, хълната се. Абсолютно. Да, ръбеха ме. А тук в мазето има някакъв. Той е затворен. Можем ли да му помогнем? Затворен. Не, но аз ма няма да имам клип. Защо? Защото ме убиват два-три пъти подред почти в началото. Колкото повече оцеляваш, толкова повече XP ти дава. Аз в момента съм с... на четвърто ниво съм. Да, аз съм на тебе. О, тук има компютри, това са старите компютри от... Още един го клъцнаха. О, тялото ми се е разделило на две, така... Виждам го! Черно-бял. Добре, браво, се моля, те отмъсти за мен. Не мога, не съм убиец. Оф. Не съм и детектив. Търси пистолет. Нали чу някой, че стрелна по нещо? Ти да, може да го заклари той обаче. Ето го! Той идва за мен! Васе, ти олигофрен ли си? Това е убийца! Не. Това е... Мисля, ето го пистолета! Взех го! Гледай сега как ще фапа... Оле, нямаше пресак, ако се вижда през прозорец. Ако беше погледнал... Айде! Ела тука, ще те пръсна! Айде, Васе, дебни го, той не знае, че си зад него. Ми аз не знам къде е! И го изгуби. Сериозно ли, как? На къде гледаше? Чакай! Чувай, дали си пусна звука? Молата, да. Yes! Пръсна го беше... точно от трупа ти! Виж! Да. Еми пак нещо е. Някаква песен се чува. А този се взема вана, искам и аз! Откъде се чува тази песен, бе, монстъре? Монстъре? Ало? Ама аз съм си мютнал, верно, бе. Ама, ти си бавно развиваш. Убиец ли си? Не съм, цъкнах нещо. Ти си убиеца. Не съм. Никой не убива нищо. Не този с вилата. А, закламе! Хайде, моля ти се... А, шериф съм, имам пистолет. Добре, идвам при тебе тогава. Така, къде си? Ами... Аз съм в някаква... Аз съм в някаква среда тука. Така, не е белия. Не е чисто белия, не е минал... пистолета. Не е минал тъжина. Хубаво, ти къде си? То може си ти по принцип. Не е много добре да се доверявам. Казваш адвата, който е в момента убиеца. Къде си между другото, за да знам... Аз съм шериф. Не си. Този с уредбата, брат, просто се разхожда. Шериф Шадла Хекс. Чакай, гледам отдалеч. Верно си, шериф, идвам при тебе. Внимателно. Не, този ме гони, този с червеното ме гони. Аз съм след него. Васе, виж, гледай ме. Чакай, искам да видя кой кого ще заколи.
Искаш ли да разбереш? Ами то ще спре ли това радио, че него ще го застрелям? Искаш ли да разбереш кой кого ще заколя? Не. Искаш ли? Ела тук. Разкай си бе монстър бе. Пречиш ми? Аз си мисля, че е то дявола, наистина се опитва да стигне до тебе. А, за тебе, за тебе, за тебе! Чакай да си събира бомбонките пък. Стой, идвам с тебе! Стой, че ако умреш, нямаш право да ми казваш. Ела. Ще ти кажа предварително с кой съм. Няма да реагираш като те клъцна. Ела. Ей, там горе нещо става. Идвам. Та го закла! Та го закла! Къде? Давай, давай, окей. Хвани, аз ще съм с тебе. Я може да се... Не знам. Не, той е. Къде отиде? Той е чист. Този е чист. Тук да влезем. Има тела. Васе, Васе, ето тук виж. Ето тук може да влезеш. Стой. Не може да влезеш, Васе. А, ето, чакай, върни се в стаята с... Още един труп. Ето. А, Васе, виж, стой, върни се. Върни се. Много бомбонки. Стой, бе, търся го. Зад мене. Йес. Три от три, брат, нямам пропуск. Добре, че не ме оцелиме. Нямам пропуск. Ако бяхме слязли, щяхме и двамата добре, защото там стаята е тясна. Да, пак ми 18%. Не. Васе, обърни се. Кво? Как се вади пистолет? С пистолет ли си? Обърни се, къде? Как се вади, моля те, кажи ми. Заслужавам шанс да имам. Кажи ми как се вади. А, ето. Защо бягаш? Защо бягаш от мене? Защо ги накълца? Васе? Къде си? Ти загуби всичко! Той го каза! Тварам мръсна, както ще се паднеш, бе! Ако не беше, ти нямаше да спечелите. Нали? Брат, не! А така, повзи победителя. Все пак съм убил 3 ма и ми даре 2100 XP, това е много, почти ни вовдигнах пак. Между другото, най-ми е с кефи как, като ви разбра, че съм с пистолета, как се махна веднага. Трябваше да те заколя. Аз не трябваше да ти казвам, просто трябваше да ти спечеля двете и да гръмна, докато не ме гледаш. Не, аз няма ще си извадя ножа. Аз ще да те убия и без това, знаеш, че си някак да не се паднеш колко игри ти. Е, може. Е, нищо, аз съм за всеки случай. Тварам мръсна. Определено ми отива повече да съм шериф, защото винаги ги убивах от първия път и не пропусках. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!